Допреди половин век семейства тюлени обитавали подводните пещери на север от Каварна. Името на село Тюленово идва от сравнително големия брой перконоги бозайници, които са живели в този район. Рибарите обаче считали тюлените за напаст. Посягали и късали мрежите, да изкарат рибата да идат и глас. Така рибарите започнали да избиват поголовно черноморския бозайник, който рязко се отдръпнал от хората. Последно тюлени са били забелязани по скалистия бряг между Болата и Русалка. Тюлена монах е имал малко тюленче, което много често е излизало заедно с тюлена и са си играели по някакъв невероятен начин. Има ли шанс тази атрактивна гледка да оживи отново духовете по северното крайбрежие? Този въпрос проучва от известно време фотографът и природозащитник Юрий Чарийски. Според негови колеги от Норвегия, възстановяването на тюленовата популация не е невъзможно. Не е никак лесно, между нас казано. Затова, защото това трябва да са поне две двойки тюлени. Трябва да са сравнително млади, да свикнат с местността отново и така нататък. Възстановяването, запазването и развитието на популацията на морския бозайник зависи преди всичко от местното население, в частност от рибарите, които са го затрили през 70-те години на миналия век. Специално допитване до местните хора ще установи дали те искат или не искат тюлена монах край себе си. Ако отговорът им е да, чуждестранни морски еколози ще съдействат за реализацията на проекта. Много е вероятно перконогите новодомци да дойдат от руското крайбрежие.